Здравейте, това е едно утро, в което ми хрумна, докато изпращах гости, ми хрумна една много интересна комбинация, а и снощи е имал концерт в Пловдив на един от най-добрите басисти, бих казал, който свири като джаз, фолклорни елементи с джаз, и просто ми хрумнаха различни акорди, които са свързани с подобни такива поредици. За момент може да чуете. Много са лесни. Това са едни такива поредици, в които има ритмичност. Ето така. Има акцент, ето тук е акцента върху, да кажем, това ла. Защо казвам, че е лесно? Защото едната ръка просто прави ето това, което е стандартно. Все едно свири си. И тук свирим все едно сол. Докато дясната ръка прави, ето запомнете това. Този акорд. Два натиснати, два свободни и един след това. Тоест два, следващите два са ненатиснати и има един. Ето този акорд. И вие може да го транспонирате навсякъде. И това, което свира, всъщност е базирано на тази техника. Просто тук сменям. Вместо ето това, нали, където стават два клавиша, сменям ето така. Тоест вместо това свиря два, които падат надолу. И се получава следното. Вие може да си го експонирате навсякъде. Примерно, може да направите ето тук, да кажем 3. Да паднете с половин тон навсякъде ето така. Експериментирайте и до следващия път.